Как правим нашия домашен лек за спокоен стомах? Трябват ни няколко стръка свежо резене, корен от джинджифил и тахан от тиквени семки. Джинджифилът е обелен и нарязан. Другото име на резенето е див копър или траханово биле. Има по-анасонов вкус от копъра. Таханът може да се замени с тиквено семе или тиквено брашно и мъничко вода. Слагаме всичко в мелачка, за да го смесим доколкото е възможно. Помага при подуване на стомаха, тежест, връщане на храна, киселини, срещу паразити и е силен имуностимулант. От сместа хапваме по една чайна лъжичка на ден след хранене. Разваля се много бързо. За 2 дни ще хване плесен в хладилника, затова правете малки дози или го замразете. Джинджифилът може да подразни стомаха ви. Ако имате заболявания, първо се посъветвайте с лекаря си. Поздрави от пълно щастие!